Добре дошли на второто откриване, втората част от проекта на Община Пловдив, творчеството на изявени пловдивски художници, оставили ярка следа в духовния живот на Пловдив и в българското изобразително изкуство. Както знаете, първия беше пак в тази зала на Светлана Куямджиева, а сега този проект е Традарт, традиционно изкуство, живописта преди и сега. Като куратори сме аз и Пламена Димитрова-Рачева, която за съжаление по нелеки здравословни причини от към, бих казала, първата четвърт на проекта просто нямаше как да се включи, но така или иначе тя участва идеологически и останалите 3/4 ги направих аз с помощта на... Чакайте малко. Разбира се, с съдействието Община Пловдив, нашата галерия, Градска художествена галерия, защото ако не ни е предоставена тази зала, няма как да ги направим тези чудеса, дето ги правим. В партньорство сме с галерията, с Общинския институт Старинен Пловдив, откъдето взехме една част от картините. Също художествена галерия Пазарджик. Господин Бабачев, къде сте? Самия директор е тук, ето го там отзад маха, заедно с колеги от галерията, със съдействието на художествена галерия Казанлък, на част от наследниците Албена Бояджиева, Зина Жекова, Русалия Кирова. Роси, страшно ти благодаря. Разбира се, с картини на тези млади гиганти Станьо, Кучето и Наско, и с картини от колекциите на Анна Джуркова, личните им колекции, Анна Дякова, Олга Петрова и Мия Божилова. Всичките тези неща са разположени на двете нива на галерията и много се надявам в следващите 2 месеца да ви доставят това удовлетворение и тази радост, която доставиха на нас, докато ги редихме. А нас, това сме без Георги Димитров, който е графичният дизайнер на изложбата, нямаше да може да стане това нещо, защото всяка една, най-добрата идея е осъществената идея и благодарение на него тя беше осъществена. Жоро, не дей да отстъпваш. Този, който мърда, това е Жоро. Да, благодаря ти от сърце. И разбира се, с помощта на моите колеги, на Ангел, на Ангел Стойчев, Мариана, Пламчето, моята дясна лява ръка и така нататък. Да, и ако съм забравила някой, значи, че го обичам. И тъй като се надях до последния момент да не ми се налага да откривам нищо, че го мога, затова съм си направила едни бележки, които нямат нищо общо с чат GPT и с никакви такива неща. Съм ги извадила от българския тълковен речник. Школа. Всичко е български тълковен речник. Идва от гръцки и означава свободно време. Произлиза от идеята за свободно време, посветено на дискусии и обучение. Другия му смисъл е, че това е група от последователи, обединени от общи принципи, методи или стил. От това по-ясно. И понеже става въпрос за Пловдивската живописна школа, живописта е вид изобразително изкуство, при което се създават художествени образи чрез нанасяне на бои, маслени, акварелни, акрилни и други, върху платно, стена, дърво и други повърхности. Основните изразни средства са цвят, композиция, светлина и фактура. Всичко това го има и на този етаж, и на горния. Тя пресъздава реалността или абстрактни идеи, изпълнявайки естетически, познавателни и емоционални функции. Терминът живописен се използва за описание на нещо ярко, образно или красиво. И
тъй като всичкото това се изпълнява от едни хора, които се наричат художници. Художникът е деятел на изкуството, който се занимава с изобразително изкуство, а в икономически план това е професия, осигуряваща доход посредством гореописаните действия. От старославянски означава опитен, сръчен. А от етимологична гледна точка художник в съвременния български език означава майстор-живописец. Единственият що-годе точен вариант за изразяване на дейността на художника е с глагол е книжовното живописвам. Професията на художника играе ключова роля в културното и емоционалното развитие на обществото, формирайки визуална среда, преобразявайки рутината и придавайки смисъл на изкуството. Художниците не само създават естетически ценности, но и помагат на хората да тълкуват реалността, да развиват въображението и да преживяват емоционално околния свят. Та вследствие на това, в този проект, в тази изложба, се опитахме да представим и мисля, че успяхме изкуството на едни от най-видните, най-ярките представители на Пловдивската живописна школа. Нещо, с което трябва да се гордее всеки пловдивчанин, защото големи български художници има от всички краища на страната. Но приемственост и така наречената школа, вече разбрахте какво значи, нали? Има само в Пловдив. Това са, да, може би да звучи смешно, но всъщност е самата истина. И всъщност застъпваме художниците от втората половина на 20 век, така нареченото априлско поколение. Всъщност те всички са приятели помежду си. Това са Димитър Киров, Георги Божилов Слона, Йоан Левиев, говоря за изложбата, тези, които сме застъпили, Георги Бояджиев Бояджана и Колю Витковски, защото казвам за художниците, които ние сме застъпили в изложбата. Просто нямаше възможност и това да го напиша, за да го обясня. Така че го обяснявам сега. Иначе те са много в Пловдив. Той не е случайно град на художниците. И правим паралел, мост между това поколение и това от 80-те, което е Атанас Хранов, Васил Стоев, затрупане с сняг в село Герман, няма как да дойде, Николай Кучков, Станимир Видев, Нетко Итинов и Румен Жеков. Разбира се, пловдивските художници сме много, обаче нашия проект е върху творчеството точно на тези хора. И аз вече го казах не знам колко пъти пред Влади Селов, по радио, по радия, че тук не става въпрос за възраст, не става въпрос за различни поколения, става въпрос за начин на мислене, става въпрос за начин на отношение и за една безкрайна свобода, която с работите си те показаха и някои от тях, и тези около мен, продължават да го правят. И всъщност това е изложбата. Имаме много текстове. Заповядайте, разгледайте. Тя ще продължи до края на март, до 22 март. В Фейсбук имаме... Явора, какво имаме във Фейсбук? Имаме страница, да, в която Традарт се казва. Благодаря ви още веднъж и искам да дам думата на господин Панов, ако може. Здравейте, добър вечер и от мен. Много съм щастлив, че днес даваме началото на, може би, едно от много стойностните събития през тази година, които са част от културния календар на града. Ние в последните вече 2 години даваме силен акцент именно върху кураторските изложби, върху този конкурсен принцип, който ражда именно такива проекти, какъвто имаме днес. Няма нищо по-хубаво от това
да се търси именно този диалог, този мост между двете епохи. С Александър Секулов си говорихме малко преди началото на изложбата, че Пловдив се развива и нищо не започва от днес, но най-важното е, че в града, когато говорим особено в сферата и на живописта, имаме един сериозен фундамент. Именно за това тази изложба показва най-големите пловдивчани, които са представени тук. И Бояджана, разбира се, Димитър Киров, Коло Витковци, но няма да изборам, т.е. ще пропусна някой, така че може да ме извините. Но най-важното е, че този фундамент е много сериозен, той е много стабилен и освен тях, днес тук имаме и хора, които са част от нашето съвремие, които носят техния завет, които черпят именно тази инспирация и продължават да развиват нашия град, да е такъв какъвто е днес. И Наско Ханов, господин Станимир Видев, Николай Кучков. Това е нещо специално, особено когато в днешно време ние търсим изцяло да има тази приемственост във всички сфери на живота. И много е важно, че тук Пловдив дава знак, че тази приемственост е възможна и градът продължава наистина да се развива и в това естество. Проекта не е само изложбата, която виждате тук. Аз съм щастлив, че той е, можем да кажем, мултидисциплинарен и мултижанров, защото освен изложбата има и срещи с художниците, има и образователни лекции, които са много важни, защото културата все повече трябва да навлиза и в сферата на образованието. И както си говорим, че трябва да има и уроци за историята на Пловдив, така и нека и децата да знаят кои са хората, които правят този град на художниците и днес. Така че огромно поздравление и за Моника, с която имам честа вече няколко години доста активно да комуникираме, и за Пламена, които допринесоха ние да имаме наистина това бижу днес на добър час и хубава година на всички. Благодаря. Само едно нещо искам да кажа, едно изречение, което е извадка от интервюто на Моника по БНТ. Много се радвам и се гордея с това, че познавам и бях приятел с тези художници. Това го каза, взимам го и аз като мое изречение. Много се радвам и се гордея, че съм приятел с всички тези, които са в тази зала. Искате ли да кажете нещо? Давай. Благодаря си. Без вас нямаше да се получи. Дай на кучето, защото той не може да... Колко за? Как не го чува? Изложбата е открита. Да, изложбата е открита, заповядайте.